Здравейте хора, аз съм Антония, добре дошли отново в канала ми. И сега е много тежък момент да кажа, че Стеви също не го знае, но той е изключен от канала поради твърде многото му голямо участие в канала Валтефа. Не знам дали сте го чували, той там участва по принцип и според мен и моят канал твърде много да участва и затова според мен ще бъде най-добре ако го изключа. Съжалявам с теб и знам колко обичаш, ама просто не помага достатъчно колкото мен аз обработвам. Ти си снимил, имал 3-4 видеа и съм ги качил, където аз съм ги обработвал. Аз. И сега съжалявам, че съм се маскирала в... Дори не знам какво означава това, ама... След това минаваме на по-тежкия въпрос. Знам, че те сега 100% ще ми звънне утре. Съжалявам, ще ви изключен си, не подлежи на осъждане. Като става на въпрос, по принцип, каналът ми процъфтява след тези видеа с музика и някакви такива картинки, иконки и така. Затова ще продължа да качвам. Скоро ще качвам и такова как се викаше. Се викаше... Не знам, забравих си мисълта, но гледайте, наслаждавайте се, съжалявам с теб и това е просто окончателното ми решение. Аз съм администратор на канала. И шегичка! Аз съм! Стеви, сигурно до сега си мисля, много си заключил видеото, ама не си изключен. Повярвайте ми, не е изключен, ама трябва да се постарая повече. Но всичко останало, освен Стеви, че е изключен от канала, е истина. Всичко останало е истина. Очаквайте и скоро предизвикателства през септември и към края на август. Очаквайте нова поредица на предизвикателства. От мене Антонио Великана, Антонио това кафето, Антонио Нинджата. От мене чао! Моля ви, абонирайте се за Валтефан. Той е най-добър канал след моя. Давайте!